В името на любовта е устроен и емоционален съвременен любовен роман. Книгата ни въвежда в света на Джорджи Йорк, звезда от някогашен любим на цяла Америка ТВ сериал. Но живота ти се преобръща, след като бракът ти с известен киноартист се разпада. Какво трябва да направи актриса, на която късметът ти е изневерил? Определено не й е да замине за Лас Вегас, където след една разюждана нощ се е събужда омъжена за Брам Шепърд, някогашният ти презрян партньор от успешния сериал и лошото момче. В името на любовта е завладяваща съвременна история за втория шанс и силата на любовта. Авторката Сюзан Елизабет Филипс умело преплита романтика, хумор и нотка драма, за да създаде завладяващо и забавно четиво. С своите добре развити герои и облекателен сюжет, този роман със сигурност ще зарадва почитателите на съвременната романтика.